Господин Петър Увалиев, известен български интелектуалец, изкуствовед, театрален и филмов режисьор, продуцент и не на последно място радиожурналист. Той в продължение на близо 50 години води собствена рубрика в българска секция на BBC и е познат с неговите радиопредавания, наречени 5 минутката на Увалиев. Те не винаги са 5 минути, понякога са малко повече, но общо взето са кратки радиоесета, предимно на културни теми. В тях разглежда най-различни значими теми от европейската, световната и българската култура. Той е един вид с това свое предаване и с целия си живот като личност. Той е един културен мост между България и Западна Европа. Въпреки че дълго време има статут на невъзвръщенец, може би това знаете, той е бил служител в българското посолство в Лондон и през 1948 година поисква политическо убежище в Англия, след което е осъден на смърт задочно от тогавашното българско правителство. Оставането му в Англия, решението му да остане в Англия, налага той да потърси друга реализация. За него попрището на театрален и филмов режисьор и продуцент не е ново. Той това е правил и в България, преди да започне да се занимава с дипломация. И много бързо успява да навлезе в артистичните среди на Западна Европа, започвайки с така изкуствоведски статии в някои списания. Всъщност, когато Media Mix фестивала решава да му присъди тая награда, тя е дори не само за радиопредаванията му, но също така и за безбройните му статии на културни теми в различни периодични издания и радиопредавания. На български, но и на други езици. На италиански, френски. Той дълго време води арт рубрика за франско култур. И както ви казах, след 1948 година той започва да прави театрални постановки, пише статии, рецензии за изложби. В това му помага и неговата сестра Дора Валие, която вече по това време живее в Париж и е изкуствовед, доктор по изкуствознание, с докторат от Венеция. Може би сред най-големите достижения на Петър Увалиев, освен тази рубрика, която е позната на всички слушатели на BBC, включително от времето и най-вече от времето преди 1989 година, е професионалното му сътрудничество с такива известни имена в киното, като Карло Понти, с когото имат съвместна продуцентска фирма. Името на фирмата е Bridge Films. Карло Понти, както знаете, е известен италиански филмов продуцент. Някои казват известен като съпруг на София Лорен. Той може би е малко по-известен като продуцент, но покрай продуцентство е и съпруг на София Лорен, да. Даже един от проектите, в които те заедно работят, се казва Милионерката, филмът Милионерката, и в него играе и София Лорен. Но иначе като признание, като награди, Увалиев участва в 9-10 такива филма, доста известни, вече позабравени, защото са правени през 50-те и 60-те години, 70-те на миналия век, както се казва вече. Но един от най-отличаваните в тях е филмът Фотоувеличението, на английски заглавието е Blow Up. Режисьор на този филм е Микеланджело Антониони, известен италиански режисьор, и този филм е спечелил Златна палма на фестивала в Кан през 1967, ако не се лъжа. Баща ми беше an intellectual man, and we used to have a lot of talks every day about various things, not necessarily what he was up to, what he was doing, or what he was writing, but more
father-daughter relationship. He liked to be private with various things, his writings. Той, да, баща ми беше интелектуалец и всеки ден говореше по най-различни теми, но в същото време имаше и такава страна от живота му, която беше лична, частна, където той просто беше моя баща. He was very private in terms of Bulgarian, coming to Bulgaria and all of his works. Например, I was very interested in what he was doing. Например, една територия, в която, от която си беше лично негова, беше свързана с България, с завръщането му тук, с работата му, свързана с България. Аз винаги съм се интересувала от тази страна на баща ми. We had a good relationship. He was great fun. Ние имахме много хубави взаимоотношения. Той беше много забавен човек. There was a balance. He wasn't strict, but there was a balance of fun, and then we had our serious conversations. Имаше баланс при него между забавлението и между сериозните разговори.